Малката италианска компания Fornassari беше създадена през 1999. Вече втора поредна година отчитаме нейно участие в Женева. Автомобилите й са построени върху тръбна рама и имат карусерия от композитни материали. Задвижването става от 7 литров V8 LS2, взет от корвет с мощност 610 конски сили. Скоростните кутии са 6-степенни механични или автоматични. Fornassari LR600 Tender е някаква причудлива смесица от SUV, лек автомобил и яхта. Дизайнът на дългия 5 метра и 54 см автомобил е уникален. В салона има място за 5 човека, а откритият багажник е облицован с скъпа дървесина. Според създателите на това чудновато возило, максималната скорост на движение е 280 км в час. Fornassari RR99, който миналата година беше представен като концепция, е вече реален автомобил. Четиривратата машина е с самоблокиращ се междуосов диференциал, който предава въртящия момент съотношение 40:60 в полза на задния мост. При изработката на RR99 са използвани много готови възли и агрегати. Фаровете са от Aston Martin, стоповете от Lamborghini, вратите от Jaguar. Fornassari група B е съобразно свързващо звено между състезателната версия Callaway Le Mans и RR600. Голямото купе е с 2+2 места. С големия си спойлер отзад и с аеродинамичния си пакет, група B напомня на рали автомобилите от 80-те години на миналия век. Тук при желание може да бъде монтиран и най-мощният V8 с мощност 700 конски сили. Fornassari Racing Buggy е непривично агловат триврат SUV, предназначен както за града и за магистралата, така и за движение извън пътя. Автомобилът се ускорява от 0 до 100 за 3,8 секунди. Максималната скорост на движение е 280 км в час. Fornassari RR66 е огромен. Дължината на автомобила е 5 метра и 20 см. Широчината е 2,15, височината е 1,85, а междуосието 3,25.
Клиренсът от 240 мм обещава отлична проходимост, а благодарение на множеството елементи от композитни материали, собствената маса на RR66 е само 1850 кг. И тук задвижването става от споменатия преди малко V8 мотор на GM. Ускоряване от 0 до 100 за 3,8 секунди с механична и за 4 секунди с автоматична трансмисия. Максимална скорост на движение 280 км в час.